Bravo, Galina. Evo ga. Zemlja! Pasi ga! Dole! Jurić ili odne 5 go. Виждам, че мога да Ама правя. дължен си да чакаш да си селяка. Аз ще как достатъчно. Тъмън да ми я подадете и му спрекне. Не е гаранция, че ще да стане тя. Аз един път ще тръгна, господа. Ясно. Още да. И вие там да пиете. Много леко. Ще подадеш точно. Браво, Делко, отлично. Прибирайте се бързо. Прибирайте се бързо, що я дава! Браво! Малко ли са тия такова, са ли сръце? Сам. Бие, бе. Те как те изкараш прак. Браво, бе, Пилко. Можете към Мъглия да печели много, бе, ще се връща назад, да ти вземат и направят. Видите, с удоволствие ще се върна. Ринти! Сам! Махни Вие се гаврите направо. 10 пъти. Няма стане повече, сам до край. Майко мила! Бе, бута му топката с бот и омерител! Бута му и омерител долу! Ще рител долу, като му подложиш. Долу, браво! Не, Земя! взимаш я. Наша! Браво! Тръгни, бе! Не, той страната, гъде! Аз съм средата. Гал, гал, идваш! Ама не влизай, Солимо. Мое. Аз ще върнем. Марка е хубаво! Може там, иди помогни вътре. Айде, бе! Аре, подайте си я бързо, бе! Подайте си я бързо, бе! Само пищи, бе! Айде, Милена, не се изнерви, има време, 20 минути. Трябва специално за стопил на елементарни самочутни до него. Няма, ние сме нов отбор. Рони отзаде! Айде, бързи, лъчи, върни. 8 пъти им тупката тук. Обърни се. Лъчка с него. Моля, тъче ще избега. Опа! Сам! Охо! Ай, втората! Владимир, хей! Виж какво става, два. Не, двамата. Аз? Не, двамата, Данко. Сюда! Сам! Браво, Влади. Викай, доста не ми, само я приканна, Варадино. С него в средата, Влади, играй с него до край. Само вратар може да изнася. Пускай друга бързо. Бързо. Не огалин. Тръгвай с нея. Браво, бе. Тръгвай. Бутай. Влизам. Ау. Сам. Браво.
Абе, казахте, че я полемка, приказахте те тастена. Вместо да бием удар, ние се подаваме на атлията, да си правиме контри. Айде. Айде, види. Коя минута? 6. Ние много прибърза. Да се завърши. Вземи я, Краси. Браво, тръгвай. Тръгвай, Галина. Дай до края. Те са 104 имат. 104 имат. Ето. Дай му я! Дай ти му дай бе, Ева! Ние игра на всеки лапко. Игра на кой ще кара повече гола. Дясно! Има долу стена куп. Направо не те видях по идея. Направо не знаех, че си казва. Той там го би, той не го би. На гърбата. Много сте напред! Средата! Сам! Ничо. Марин, Сашко, извинявай, направо верно те не видях. Саша! Върнете се! Браво, Милене. Ай, Милене, бутай, Милене. Браво, Бързо! Килка нам! Иди прекрати! Галина, остани ти, остани ако Милене. Май отзад, ей! Гледайте се един друг. Уйтай! Има гърба! Има гърба! Пусти, бе, я да ви че ходиш. Хайде! Добре, той не знае тия трикови. Видя ли как мина топ? Обърни! Без да биш! Хайде! Бате, айде, бате, Трябва на наша. Сега правиме, да, на 8-та минута. Айде. Обърни! Его. Сам! Бутай. Айде. Айде. Кой е изморен? Бат-гал. Бат-гал, ама. Айде, ти завеждам бал. Пак се бъде. Килка прибие. Как стили? Като никой не иска. Килка, на двама! Сам! Сам, гледай! Сам! Да бие! Браво, браво. Обърни се отпред. Бате! Бате, дава! Бат, сега. Батко е, батко. Отреба се двама! Що на земята, що? Съберете се. Къде че мина между нас, Идва гърбата. Добре, Лучко. Браво. Бате, ще останеш, че бъдеш. Бей, бате, бей. Попадей там от Рон казват. Ронка ляво. Ата. Лучко там си. Браво, бе, футболист. Бате, сам си игра, Манолю. Още! Дясно, живай.
Иде, Зака! Не бързайте, не си имат с мене, ние зинахме. Долу са двама при Лучко! Някой да избере. Ема, викни някой не. Някой се отчувства. Пускай, дай. Иде, Зака! Добре, бате. Ронка? Елма? Едно е. Викни Лучи после. Отзад има. Ама иде. Колко минути стават? 14. 14. Но не е минал половината от първо. Много свободно. Добре, бате. Там е. Нищо там, ама къде нина. Вите на десно. Бързи да не губиш. Имаш. Не, двамата там! Искай там. Това е оставам. Браво, Хилка, след това да върнеш. Браво, Хилка. Иде отзаде, Нали няма доктор, кой ще пръсне? Дайте пръсне масло. Отзаде в газа. Хайде, играй да те не пръсне масло. Стисни зъби 10 минути. Втори, ти бебе, бахте положение. Да ръчно викам да стегне малко. Така бавно. Една минута тайм-аут. Може! Ето! Дай ми! Само! Ето! Може! Фал. Абе, ние спрехме. Аут. Дегото, Дева Мария се признава. Благодаря, бе, да си аут, ти си признаваш, бе, лут ли си, бе, Хилка? Тут се лъжим. Като свирил аут. Мале моца. Ано малък се стъпка. Мате, бройте! Много учи. Чакай да излезе, още двете бира, стой бе! Да не губите! Може топка, е! Браво, Ронка, нищо, добре. Наредете се, тук
Говори 10 минути не остава. Бата вътре ще дойде. Сам! Лъчко! Той не бърза се. Дай му я! Само дай той! Опа! Епа ти го и без това ме рапаш. Той ме бие! Той ме бие! Той ме бие! Що? Що така? Трябваше и на двамата червена, ако така. Ама не, он то провокира цел матч, бе. Ама за какво на него жут, на него червен? Няма Милен, що скочи, че това е червено, Рита, зад Стига, Миро. Един да влезна отзад, е. Но има ли право? Без да се изхвърляме стоп. Стига, Миленко! Много свърши матч. Не, много свърши. Има 10 минути. Има бе, 5 минути имаш на Това направи провокацията и ще стана с Аскари. Смени. Да, играй. Не, бе, стой си. Глед тук. Това е сериозно. Това направи провокацията и остана да играе нашите учени. Това не е сериозно. Като ще така, дай за двамата така. Не знам. Ай, Тони, влез! Може бе, Ронка, трябва да... Може, бе! Може. Не, може. Може да сме. Ето бе! Ей! Не бъди се! Живе! Ставай! Без фал! Опа! Дай ми я! Ето бе! Пусия! Рико! Ето ме! Ма дай ми я! Айде отсъда! Заки! Как да отворим тя на мен? Заки! Сам! Хилката! Не бързайте! Човек повече сме! Айде, дайте да отиграме ще повече, Отзад, Лучко! Някой да влезе. Какво занимават глупости, бе? Какво направим? Али, така ми полямата много лоша. Ясно учи! Браво, Лучи!
ти кай саме! Айде на бата. Абсолютно те кутия! Оле, бегай! Абе, бегай! Сега без да Той му... спрел! Болен съм от техника. Болен съм от техника! Дай червей картон, ай сега да ходим по те! Браво, бат Гал. Колко време има да влезе човек? Дай си, че се вкарам гол. Отзад някой трябва. Мани ги отзад, отвори ти няма излез. Галина и ти не са у нас, само Краси стои отпред. Краси, судари. Да, отекна. Да. Нещо ти му бойш. Аз съм по-леки. Бате, ти не си загрел, то аз не е сашак. Нищо ти няма. Краси, ела, Краси. За центъра стой. Краси, за Краси, не там, Краси. Стига! Краси, ела тук, ела. Така, стой тук на центъра. Стой, тук стой, тук стой. Тук, Краси. Яре! Какво? Тако, фокс. Ори, не се отнася истина. Той часовник. Милен избухна да е, човек. Има едно толкова, това те прекали в това. Прекалено да почне. Той щеше го изгона. Щеше му дадат жълт картон и ние с човек. Защо ми взе на този гол? Но и това без червен картон от него. Он те там без топка не трябва. Браво, Галина, стой така. Докачи ми, сега ще видиш. Гледайте се, лъчи. Докачи ми на църчка. Мане ги, бе, това мане. Не сме се справя поради. Ма то се не избрал. Вакай сам! Не, да ги развари, не е скачал. 20 секунди човек да влиза, Роен, ти ли човек? Е, какво казва? Айде, че си наки движ. Може? Е, какво? Стига, бе! Тя топката у нас, бе, къде? Кой? На кой? На кой? На бай на кой? Е, на кой? Не знам. Айде да не сядам на кой. Правиш мало и това. Ама Юри, съдята от тази страна нищо не свири, ти от 30 метра свири. Съм на 30 метра. Ама чакай, той е тук на линията и ситуацията пред него. Ама това са твоите глупости, къде ги правиш винаги. Това, че вика, не значи, че трябва да свириш, разбираш. Чакай, той от тази страна има, ти свириш оттам от шатрата. Той само ми помага, аз имам решение. Чакай, ближе, бе! Ай, Краси! Браво, Краси! Ако не можеш, бе, брат! Ние не мога да ходим вече! Бат, това не е сериозно! Къде вкара гол? Това май Георгия. Как се казва? Как се? Фамилията как се? Красимиров. Е, тук не е ли? Това не е ли? Това не е ли фалса? Айде, Ваня, играйте, айде. То не е фирнал, не е фал. Ай, има 2 минути. Виго! Айде. Браво, Кюка! Браво! Мой мисля, за нас. Бат гол! Осте! Браво, тигри. Е това.